Биткоин е това, което се случва, когато крадеш пари от хората твърде дълго време. Ей, това е красиво, красиво изречение, красиво изречение. Много път съм казал Сатоши Накамото, едва ли е създал биткоин с идеята, о, човек, човек, сега ще създам тук една измислена криптовалута, ще изкопая от нея първите криптовалути много лесно, после другите се мъчат там да ги купаят, като е много по-трудно купаенето, и после разбираш, аз ще им продам на скъпото моите биткоини, дето съм ги изкопал за без пари. Пълни глупости, просто пълни глупости. Нали, биткоин е създаден, защото се краде от хората твърде дълго време. Отнема време, докато не го сваниш.